Та разхождам се аз с Creative World и какво да видя някакъв пистан с ръчка. Ни мъртъфа, защо съм го направил той? О, не, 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 не. Мамка му. И здравейте, YouTube, аз съм Вико и добре шеф на епизод на Let's Build. Но преди това исках да започна с някакво такова неща. Да я първо вижте тази глипка. Просто прекрасно. Та, за второто нещо ще трябва да се сетна, тайм се сет 0, да кажем, да е по-светло. Та, много от вас ме питаха на FanSkype, и не само, как се строя изобщо тези самолети. Та, първо искам да обясня. Гледам снимка на самия самолет, който съм замислил да построя. След това правя един мини макет. Мини макет е това, което виждате тук. И да, след това са горе-долу пропорциите как са самолета. Правя пропорциите в блокове. Та, ако спред това ще има нок спайк, няма да се да е никак зле. Та, след това взимам макета, правя го в малко по-голям размер и разбира се добавям детайли. И да, това е горе-долу как се тръс ми е самолет. Та, не всеки самолет е еднакъв, някои са по-различни от други. И да, си съм говорил за това, нека се захванем с Let's Build. И здравейте, отново съм тук. Та, няма да е зле да покажа какво ще строим днес, а именно това ще е това камионче. За целта, първо, нека започнем с материалите. Ще ни трябват стъпала, слабове и блокове. По възможност от някой блок, който има еднаква текстура и на трите неща. За този туториал избирам кварц, защото ще ви е по-лесно да виждате. И също ще ни трябва и черна вълна. Та, това са материалите, които ще ни трябват за сега. Така започвам с едно блокче тук, след това едно, две, три, три блокчета, след това продължавам едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет и на десетото слагам вълна, също правя от другата страна и тук са просто две блокчета, едно след друго. Сега, може да вземем бутони и да слагаме по един бутон от външната страна на всяко блокче. И така, сега за принцата. Взимаме си хаос слабове и ги стегляме едно блокче така отпред. Всъщност, тук като сме тук, нека сложим и два стон слабо отстрани. Кой не може да ги сложите после. Така, сега слагаме три блока кварц. Един от всяка страна, а обаче моя грешка, слагаме ги по този начин. И след това един блок навътре. Също правим на другата страна. Сега, един кварц блок зад стъпалото, ето този начин. И сега, може да вземем стъпалата и да продължим с тях до... Оп. До, мисля, че... грешка, то точно тук. Гледам среща от другия камион, ми е малко по-лесно да се ориентирам, защото това е втория път, ако не се лъжа. Да, точно втория път. За който строя този камион, така че все още не съм свикнал. Така, сега тук всичко може да запълним с блокове. Не е задължително да са кварц, просто ето този блок тук трябва да е кварц. Така, следващото нещо, което ще направим е да издигнем калника с по половин блокче. Гледам възможно най-лесните неща първо. И след това взимаме стъпала. Стъпалата ги слагаме по този начин. Най-вътрешния блок. И моя грешка, този блок дори може да го сложим ето така. Или не, тук има едно блокче. И тук е едно стъпало. Ето по този начин. Така, тези блокове тук може да ги запълним вече, не са ни нужни. Слагаме по едно sandstone стъпалце по този начин. Ето виждате и на другия дизайн как е. Последна поправка само. Правим ето това. Ако искате да има комини от другата страна, слагате това стъпало там. Ако не, не. Така. Сега, взимаме си блокчета. И я слагаме по този начин. Внимайте тук. Много лесно може да се объркате. Значи трябва да се получи ето тази форма. Това са две стъпала обърнати, които се сливат. Така. Сега, може да вземем стъкло.
ваш избор. За целта ще ползвам прозрачното обикновено стъкло и го слагаме по ето този начин. Зад кабината слагаме два реда блокове по ето този начин. А грешка, дори са 3 реда блокове. Трябва да стана точно 3 реда. Сега, взимаме си станцион. Детере, кварц стъпалото. И обикаляме по този начин. Завъртаме го около цялата кабина. След това взимаме кварца. Слагаме го навсякъде. И ето така, този начин. Виждате, самия кабина започва да придобива форма. Та сега какво може да направим? Е да си вземем слабовете и да издължим камера малко, да кажем до ето тук. Виждате последното блокче за кабината, последното стъкло на кабината спада точно това блокче тук отдолу. Също правим на друга страна, вземам се и не го обясних както трябва. Но може да видите. Та тук за мен по-лесно ще изчупя малко блокове и изкарам тези стъпала. Тези слабове до края. И това не беше кабинката за сега. Так, какво ще направим сега? Ще си вземем малко стон стенички и някакъв фенс по избор. В случая ще ползвам Dark Oakwood Fence. Слагам го до... ето тук. Едно блокче отгоре трябва да стърчи. Това го правим от двете страни. Та тук слагаме комина, точно това стъпало, както виждате отсреща. И между другото, този дизайн го правя без странични врати, но към края на клипа ще покажа как да го направим и с странични врати. Та, да, виждате тук на камиончето е с врати. Може да се влиза в кабината, има предостатъчно място. Но малко загрязява дизайна, понеже няма идеалните врати за Birchwood. Така. Както и да е, продължаваме камиона. Стегнаме ги тези слабчета точно тук. След това издигаме едно слабче нагоре от двете страни по този начин. И след това две слабчета назад. Оп. Ето точно така. Тук може дали дори да запълним това. Дори дали почвам да се объркам нещо. Сега идеалната възможност да се сложим и с там задното прозорче. Правим това. И ако евентуално справите кабина, може да счупите това блокче за още повече място. И да, това беше горе-долу камена. Сега с детайлите. Да се хванем с детайлите. Взимаме си item frame-ове и слагаме item frame на абсолютно всяко колело. Разбира се, оставяме бутоните, но ако не искате бутони в самия item frame, на колелото, може да направите и това. Всъщност това ще го направя на предните две колела, мисля, че изглежда по-добре. Така, това беше за колелата. Сега вземем трапдорове, стълби, слагаме три стълби по този начин, след това трапдорове. Така. Тук си слагаме по едно бутонче от двете страни. По този начин си слагаме едно бутонче. Виждате. Така, принцата е готова. Горе-долу всичко е готово. Останаха само някои довършителни неща. Тук може да си сложим вратата, например да е само от едната страна. Това ще направя сега. Но с целта тук вътре ще трябва да има бутон и ще сложи дървен бутон, защото дървеният бутон отваря вратата за малко по-дълго време, отколкото другия. Предполагам, знаете. И сега вече може да се влезе в камиона преспокойно, само с няколко скока. Се влиза в самия камион. Тук може да сложим майнкарт. Ето този начин. И се качаме в камиона. Та сега, искам да ви покажа и дизайна на другия камион, което ето там. За целта, избирате врата по ваш избор. В случая ще избера Iron врата. Ще щупя този блок и на негово място ще взема стъкло. Слагаме го така. Също правим от другата страна. И вече камиона има
врати от двете страни. И да, всъщност това завърши този туториал. Да, няма какво друго да добавя. Също така, по време на този клип, докато гледате, предполагам, че съм ударил 900 сабскрайбера, така че благодаря ви изключително много. Вие продължавате да сте невероятни, просто какво да кажа, този канал го държа единствено и само заради вас, тези, които гледат, оценяват и коментират. Да. Благодаря ви страшно много, дори ще пусна F5. Ще даря един Shift. И това мисля, че е всичко за този епизод. Та, между другото, за следващия епизод ми кажете какво искате да видите построено. Там имам един друг, имам подготвен. Тук има няколко самолета. Като избирате, да кажем с цифри. Самолет 1, ето този там, върху който е курсорът ми. Самолет 2, ето този. Самолет 3, ето този. И самолет 4, ето този тук. Та, кажете ми, кой самолет искате да видите следващия епизод. Между другото, този е най-лесен за строение. И да, ще се видим другия път. Надявам се да ви е харесал. И чао, чао!